Представи се. Честен, отговорен оптимист. Амбициозен, целеустремен, работохолик. Къде работиш? Ексклузивни имоти България. Явлена Варна. А сега представи другия. Ентусиаст, положителен, усмихнат. Влади е много симпатична колежка. Мисля, че е доста успешна. Все още нямаме взаимна сделка, но се надявам скоро да имаме взаимна сделка, да я опознае повече. Защо стана брокер? За да мога да се развивам, да уча и защото работата ми дава свобода на действие. Защото смятам, че съм много добър в продажбите и исках да надградя своите умения. И естествено, какво по-добро от това да се занимаваш с недвижими имоти като висока ред в продажбите? А какъв можеше да станеш? Бавачка на панджи. Артист. Какво искат купувачите? Да намерят имот, който не е на пазара, на цена, която не съществува от няколко години. Купувачите искат топ имот на, естествено, най-ниската цена. А какво искат продавачите? Продавачите искат да вземат за имота си толкова колкото им трябва, а не колкото струва. Продавачите искат да станат милионери за един ден. Кой имот е топ? Зависи кой го оценява. Топ имот е най-изгодният имот. Кои са трите неща, без които брокерът не може? Знания, почтенност и бърза мисъл. Телефон, автомобил и Инстаграм. Участваш в Брокер Блиц, защото? Защото си готина. Защото Мария е прекрасен човек и аз обичам да работя с такива весели, усмихнати и добри хора. Кой е най-добрият съвет, който си получавал? Да вярвам в себе си. Ако правиш нещо между другото и резултатите ще са между другото. А кой е най-лошият? Да не вярвам на интуицията си, защото може да не е реалност, а плод на моите страхове. Какво се занимаваш с недвижими имоти? Не виждаш какви са скъпи са? Кога ще се спука балонът? Няма балон. Но той се спука, аз го спуках вече 15 пъти.